Здравейте, драги ми смехурковци! Днеска сме дошли на благотворителното шествие. Тук се събрахме в полза на Станимир, който иска може да помогне. Днеска имаме гост водещ. Мартин Калинов. Престай се. Мартин фъкинг Кьораве Калинов. Да, това е Кьораве, някой, ако не го знае. Да, покажи какво се случва. Покажи. Да, сравнително добро количество коли за малката организация. Ето може да видите най-бляскавия автомобил тук. Не само тук, в цял Хасково. Цяла Хасковска област. Човека има набити 1:300 лева лампички, човека е чисто побъркан. Иначе корсичка 1.2, 16 клапа, големия мотор. Пак ще се блъснат. Стига, ако стана, стига тя, баси майката, стига тя. Добре. Корсата е брутална, реално ще има допълнителен клип за нея, защото човека много се стара и се опитва да я докара японски стил. Скоро брони. С най-немски автомобил, но той точно това я прави интересна. Здравей, разбрахме, че ти си организатора тук. Да. Гледай в камерата, не в мене. Обясни кой си и какво се случва. Аз съм Емил Димитров от Малево. Тук сме за да помогнем на Станимир. Нуждае се от лечение. Болен е от западно-нилска треска. Затова сме събрали коледно шествие да направим. По-точно Car Meet. Иди до камерата, тук не се вижда. Да, правим Car Meet благотворителен, да. Живи и здрави всички. Който е дошъл, жив и здрав да е. Който не е дошъл, пак и жив и здрав да е. Давай сега да обикаляме. Благодарим много. И да, много е разпилян този клип. Направо не знам какво се случва. Държат два микрофона. Киро, фани с микрофона. Държат два микрофона. Случват са някакви много работи тук. И май друг път така на видно място няма снимам, ама не ме бърка. Кот тука, бе. Кажи вица на деня. Един кон влезнал в една кръчма и казал: аз съм кон. Да, тук дойдохме в скъпия ъгъл на събитието. На буржуазията ъгъла. Тук има малко RS7. Продава се между другото 47 леп. 45 с лизинг. Там има един опасен голф. Много опасен, той е скрит в ъгъл да не го гледат хората. Той няма да се види, той е blackout. Тук има една интересна евка, F11 M5, комби. Такова нещо не сте виждали? Малко е дизел, ама това не е факт. Тук има великата 440 на Александър Киров. Най-бърз такова в област Хасково. Област Тънково. Да, в Паничко. Най-бърз такова в Паничко. Да, общо. Има един брутален пасат. На който е пасат? Не знам, а Гьотер е пасат. Гьотер е пасат, това е колата, брат. Кое е това, бе? Да, бе. Егермайстер, бе, брат. Дай да продължаваме. Да, продължаваме. Благодарим много за обърнатото внимание. Да. Можем да споменем само с нощи колко коли умряха на Ида, дори без удар. Добре, няма. Добре, няма споменаваме. Извиняй. Колко коне? 520. На гуми. Иначе 90-ка, но? Той е ефектив. Ма беле. Прекасач ма. Я дай пак! Дай пак! Не знам. Айде, някой е пуснал пуканките. Ти? Арре! Аре, един. Бат, това направо мига си изчезва. Аз съм го карал тази седмица. РС. Искаш ли? РС. Искаш ли да... Паника е, наистина паника е. О, чакай, мръдно. Брат, човека, така си го каза. По-рано се въртя тук като задно и не пусна ръчната. Като може.
Ей, Да, общо баничарката взето, е тя. не знам колко снимам повече. Той няма много. Той няма много. Колко да Да. Еми, май няма да стане цял клип, ама. Голяма работа. Виж, ако някой се боци, не може да се включите. Снимай. Дай! Ти след като детска Маида, снимаш ли ако има някой Аз боци? тръгвам към Аида. Ясно. Тръгваме ли? Ай, аз Добре. знам. Да, Случват се някакви работи. Ти! Аре бе! Пипи, аре бе! Аре, Пипи, Аре, Пепи! Аре бе! Гумите скъпи, Аре бе! Давай, де! Не можеш, нямаш топки, аре бе! Си го направи лица. Ей! Пепи Нелев с бивцата най-луда баницарка. Да. Кой го Да, бича? няма- Кой го бича? Кази, пахва. Да, Пепито Нелев прикараше една опасна дача. Аз го бия с пасата без копче, е! А тебе, който бич копче докато беше? Тихо е, брат. Случват се някакви работи, брат. Тук, брат. Става. Паника, брат. Глей. Чисто но... От Банчарка завора. Опел. Да му Опел, завора. бе, комбо. Глей. Чисто но, глей. Пак не би бордото. Сега, бордото има колко да гонят, ама... Вича, Къде е с мотор? Вича, оправим ли мотора ти обяснявам О! един клип. Да направим. Много ясно. Трябва да... Да, общо взето... Опали го. кой Сега вика? няма да скрива. Опали го. Добре, това 1905 коня, бел с мотора. На Абе. всеки прекъсвач Ама- по един белен лагер. Така, тук имаме един много опасен човек. Представи се и кажи от кой клуб си е. От BMW Team Хасково съм, град Хасково, така нашия приятел и добър гост, който е Васил Цеков. Това клип Януари има месец- твърде много бупърси. Не, януари месец ще има благотворителна сбирка пак. Още не знаем къде ще я, ще я разберем много скоро време. Да, аз съм водещия на тази сбирка пак. какъв ви е проблема, че имаме предавания? Да, бе, това е нощната емисия, бе. Цеков ТВ. Сигурно не. Не има грабва повече ми. Добре. Ами, общо взето май това е. Мерси. Егермайстер, брат. Егермайстер пише, бе, брат. Добре, Вича, дай да Общо приключваме. взето май няма какво повече да снимаме. Кой са тия Това е Виктор, брат. Не, Ние имаме някакъв диви диви членове на другата раса. от малцинството. От Стига- малцинството, Абе, от дай, малцинството. стига сме се доближали до камерата. да пей първо байрака, Цеко. Дай малко по-назад, че сме много в А, камерата. Да, вие не спонсорирайте, ма. Да, общо взето, той от това сигурно клип няма излезе, ама... Ама колко да ти сте живи излезе здрави. толкова? Благодарим на всеки, който е гледал до тук. Той Той е пълна простия. Той- ама- тотално простия, сигурно много хора ще му псуват. Вижте сега, колко да ви запомним целта и неделята. Сте живи здрави. Цеко, иди там. Благодарим на всички, които гледаха до сега. И до следващия епизод. И моля, не ме питайте кога ще е следващия епизод. Не знам. Кога че е следващия епизод? Да се връщаме. Да се отплесваме. Всички ме гледат, брат, че съм се много неудобно. Ти с букук, брат. Кани там и аз